част от това слово. Трите въпроса на Бога към Каин и към Адам. Може би, които сте чели това слово, сте обърнали внимание върху това слово. Трите въпроса на Бога към Каин. Преди Каин имаше други три въпроса към Адам. И много често Бог ни дава възможност да разбираме Неговото Слово. Ни дава възможност да разкриваме Неговия живот, Неговите въпроси към нашия живот. Защото само тогава, когато обръщаме внимание на Неговите въпроси, тогава ние имаме благодат в нашия живот. Пренесе от древните плодове принос на Бога, така също Явел пренесе от първороните на стадото си, от пластината му, и Господ прогледна благосклонно към Авел и приноса му. Днеска, ако нещо иска Бог да погледне към твоя живот, това ще види благосклонно към твоя принос. Какво принасяш на Бога? Това ще бъде едно от много важните неща в твоя живот. Много е важно днеска тази вечер да спираме нашето внимание върху жертвата на нашия живот. Той погледна благосклонно, а към Каин и приноса му не погледна така благосклонно. Затова Каин се огорчи твърде много и лицето му се помрачи. И се зададаха три въпроса на Бог към Каин. Защото той се огорчи много силно. Защото жертвата му не беше благосклонна, не беше духовна. Тази жертва, която трябваше да я прави към Бога. И Божието Слово продължава и казва, Господ Бог каза на Каин, Каин, защо си се разсърдил? Втория въпрос. Защо е помрачено твоето лице? Третия въпрос. Ако правиш добро, няма ли да бъде прието? Но ако не правиш добро, грехът лежи пред вратата ти и се стреми към тебе, но ти трябва да го покориш. Каин. Каин каза това на брат си Авел. И когато бяха на полето, Каин застана против брат си Авел и го уби. И Господ каза на Каин, къде е брат Авел? А той отговори, не знае, пазащи съм аз на моя брат. И Бог каза, какво си направил? Гласът на братовата ти кръв вика към мен от земята. И сега проклет се от земята, която отвори устата си да приеме кръвта на брати и от твоята ръка. Когато работиш земята, тя няма вече да ти дава силата си. Беглец и скитнеш ти бъдеш на тази земя. Днеска ние ще размишляваме върху тези въпроси на Бог към човечеството. Днеска, може би, тези въпроси ще бъдат зададени и за нас тази вечер. Колко е важно днеска тази вечер да спираме нашето внимание, да размишляваме върху това слово. Това беше първият съвет на Бога поради душевното страдание на Каин. Душевното страдание е много опасно днес, когато човек е притеснен, когато има притеснение в своя живот и Бог идва като съветник в нашия живот. Аз искам днес тази вечер да обърнем внимание на това, което Бог направи като съвет към този Каин. Той днес може би ще съветва много хора. Срещата между Бога и Каин започна с три последователни въпроса. Тези три въпроса, последователните, можеха да му помогнат. Днес тези три последователни въпроса ще помогнат и на нас. На тези, които сме се отдали живота си на Бога. Тези, които искаме Неговото Слово да бъде благословение за нашия живот. В Божието Слово казва в Битие 4 глава 6 и 7 стих. Каин, защо си се разсърдил? И защо е помрачено твоето лице? Днеска това ще ни направи силно впечатление в нашия живот и на първо място ние ще спираме нашето внимание и ще размишляваме върху това слово, което Бог ни говори. Защо си се разсърдил? Още в начало казах, че това беше първият свет на Бога към Каин, защото имаше душевно страдание. Днеска Бог ни говори за всеки един, във всяко едно сърце, там където има душевно страдание. Друг пък ти не може да помогне за един човек, който има душевно страдание, който има скептични мисли, този, който има разочарование в своя живот, също беше Каин. Затова на първо място ние спираме нашето внимание и размишляваме, защо си се разсърдил. Бог в този момент, чрез твой съвет,
когато се успокои, може да предотврати тази агония в своето сърце, в своите мисли, в своята душа. Бог искаш да му помогне, за да го попита защо си се разсърдил. Днеска всеки един не пита някой защо си помрачен, защо си притеснен. Днеска хората не питат вече с тези въпроси, защото в даден момент трябва да помогне. Даже и докторите вече не може да помогнат. Даже докторите не задават такива въпроси, защото след това трябва да помогне. Хората ги страх вече да задават такива въпроси, но Бог, въпреки всичко това, зададе този въпрос на Каин. Защо си се разсърдил? Чрез този съвет Бог искаш да му помогне. Бог искаш да го убеди, че когато се успокои, може да предотврати това бъдещо злодеяние. Ние винаги можем да предвидим злото, може да предвидим нещата, които пречат в нашия духовен, семейен, естествен живот. Днеска отново имаме част по психология. Душевното ни състояние Бог открива днеска тази вечер. Затова има болести, затова има страдания в живота на човека, защото не знае как да се справя с живота си. Не знае как да отговори на въпросите на Бог, на въпросите на тези съвети, които Бог искаше да направи в нашия живот. Тук виждаме Божията любов. Бог обичаше Каин, така както обичаше Адам. Още начало Божието Слово казва, че в тези двете срещи, днеска тази вечер казва, че Бог имаше среща с Адам преди Каин, преди неговия син. Имаше едно наследствено страдание, наследствено проклятие в живота на човека и аз винаги бих желал да кажа днеска тази вечер, че ние можем да се поправим живота, когато следим живота на Бога, съветите на Бога. Защото днескашно време, първата среща, която имаше Бог преди Каин, беше с Адам. И днеска ще се уверите, днеска тази вечер. Посети го Бог, Адам, след неговото падение, защото Бог беше го предупредил. Ви си спомните в 2 глава, 9 стих Битие, в неделя, когато проповядах, Божието Слово казва, 8 стих още, и Господ Бог насади градина на изток, видим, и постави там Адам, когато беше създал. Какво означава това за нас, че Бог го поставил там, да се наслаждава на тази градина, на това Божието присъствие. Бог слизаше при него и общуваше с него. Както с нас сега, в това време, докато пеем, докато проповядаме, докато слушаме, докато четем Неговото Слово, Бог идва в нашия живот и Той общува с нас. И Божието Слово казва днес тази вечер, в 9 стих, Господ Бог направи да пораства от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината и дървото на познанието на доброто и злото. Тези трите дървета ще ни дадат много голямо значение в нашия живот. Първото нещо, което Бог каза на Адам, трябваше да се храни с първото дърво, което беше за храна. Той казва, от него може да идеш. Аз благодаря на Бога, че днес тази вечер имаме тази възможност да слушаме това слово. Тогава нямаше нужда от дърва, от печка, но имаше нужда от плодове, да идем ябълки, круши и тем подобни неща. И второто нещо, което каза, че той трябва да се храни с дървото на живота. Днеска ние имаме дървото на живота в нашия живот. Това слово, тези песни, това присъствие, тази сила на Бога е дървото на живота. Ние, когато се молим, се храним от дървото на живота. Когато слушаме Неговото Слово, се храним от дървото на живота. Когато пеем на Бога, ние се храним от дървото на живота. Когато имаме Божието присъствие, тази сила, тази тръпка, ние се храним от това дърво на живота. И третото дърво, което той го предупреди, каза на Адам. Но от дървото на познаването на доброто и злото, с него да не се храниш, казва 16 стих. Господ Бог заповяда на човека от всяка дърво в градината свободно да идеш. Но да не идеш от дървото за познаването на доброто и злото. Защото в деня, когато идеш от него, непременно ще умреш. Днеска, брати и сестри, бих желал да спра вашето внимание, преди да разглеждаме въпросите на Бога към Каин. Той каза, не идеш от това дърво. Разпознаване на доброто и злото, защото човек, когато разпознае доброто и злото, казва Божието Слово, че той ще разпознае вече и омразата. Адам не знаеш какво е омраза. Адам не знаеш какво е завист. Адам не знаеш какво е грях. За разпознаването на доброто
означава, че в неделя го обясних, че това дърво беше след градината. В един момент той идеше от доброто. Имаше любов, днескашно време. Много хора се храни с това дърво. Вместо да се нахранят с дървото на живота, вместо да пристъпва с дразовение към Божията благодат и Божията сила, да се хранят с слово, да се хранят с молитва, да се хранят с Божието присъствие и силата на Бога. Те в един момент се хранят от дървото на разпознаване доброто и злото. Хранят се с доброто, обичат. В един и същ момент казва, че в същото дърво има и зло. Обръща се от другата страна. Нали обичаха, сега омразят. Нали посещаваха, сега не посещават. Нали бяха покаяни, сега не са в покаяние. И Господ казва, че непременно ще умират такива хора. Адам не е умрял веднага физически, той е умрял духовно. Днеска тази вечер Господ разкрива духовният ни живот, духовната ни идентичност. Духовното ни естество в нашия живот. Защото Божието Слово предупреди Адам и му казва, Адаме, да не се храниш от това дърво. Даже децата ни трябва да не се хранят с това дърво. Ние казваме, не, няма да се учиш. Тази дума без да казваш. Ама детето го казва, защото учи с някой или дружи с някой. И ние казваме, не, тази дума няма да кажеш, тази дума не е хубава. Не, мами, не, тати. И Божието Слово казва, че днеска тази вечер аз също дойдох да кажем, с такива думи не трябва да се храним. С такива мисли не трябва да се храним. С такива чувства не трябва да се храним. С злоба, с зависти, с омрази, с ненависти, с неща, които пречат скория живот. Защото Божието Слово казва, непременно ще умирате. Непременно ще умре твоята молитва. Непременно ще умре твоята любов. Непременно ще умре всичко в тебе, каквото си го направил. И днеска Божието Слово така ни говори и казва, свободно яще от дървото за храната, която Той го даде, и дървото на живота. Но дървото за разпознаване на доброто и злото не да идеш. Искаш да кажа, днес бих желал да префразирам, не ящи от това дърво, от светското дърво, от сатанинското дърво, което ще пречи за църквата, ще пречи за твоя живот, ще пречи за твоето служение, ще пречи за твоя характер, братко и сестра. Днес тази вечер, когато спираме нашето внимание, защото Бог беше го предупредил, Той му зададе тези 3 въпроса. В Битие 3 глава му зададе тези 3 въпроса, брати и сестри. Днес тази вечер бих желал да спрем нашето внимание на това слово. И му казва още в 6 стих, казва 3 глава. И като видя жената, че дървото беше добро за храна, днес колко деца се радват. Едно дете, като ме видя, отиде да изпратим едно детце на детската градина в дом, че Чичо, искаше да ти каже нещо, как да ти спее една песен. Аз викам, каква ли песен ще ми спее? Аз мисля, че ще ми спее някоя така училищна песен. И като почна пата. И викам това дете, откъде научи за това? Сигурно се храни от това дърво, викам. Днеска може би много хора се хранят с това дърво, когато започват да говорят, когато започват да глюкасват, когато започват да притизанстват, когато започват да мразят, да завиждат, започват да се карат. Това е нещо много страшно, ужасно. И Божието Слово казва, тогава се отвориха очите на двамата и познаха, че бяха голи и се решиха се смухи листа и се направиха припаски. И при вечерния ветрец чуха гласа на Господа Бог, който ходеше из градината, и човека, жената се скриха от лицето на Господа между градинските дървета. Вижте, между градинските дървета се крие, днеска много хора се крият в църквата. Крият се някой в дървото, под дървото на живота. Мисля, че много хора ще се крият и Господ няма да ги разбере. Аз искам днес тази вечер да бъдем толкова лоялни, толкова открити пред Бога, че Бог знае твоя живот, познава твоята мисъл, по-добре да се покаеш. По-добре да потърсиш Господа и да отговориш на Неговите въпроси. Адам и Ева бяха се скрили помежду градинските дървета. Може би много хора ще се крият на това дърво между градинските дървета, дървото на живота. Обаче се крият. И Божието Слово продължава и казва, но Господ Бог го повика човека и му казва, Адаме, къде си? Първият въпрос, който зададе на Адам, го попита, къде си? Ами аз съм на църква, аз съм в градината. Ма ти си криш, бе, Адаме! Днеска Божието Слово точно това разкрива животът ни, социалното ни, психологическото ни състояние, здравословното ни състояние. Всичко това, което Бог направи за нас, днеска Той иска да разкри
живота ни. Къде си? Може би питам, в светостта ли си? В греха ли си? В църквата ли си или в света си? Един път в света, после в църквата. Един път в святост, после в грях. Един път си криеш, втори път си подред. Идеш от дървото на живота. Много хора, ние вкусваме от дървото на живота, вкусваме от Божията благодат, вкусваме от Негото лекарство, вкусваме от Неговата сила, обаче друг път се крие. И Бог пита, къде си, Адаме? И тогава той каза, вижте, какво отговори. Чул гласа ти в градината и се оплаших, защото съм гол и се скрих. Бог му каза втория въпрос. Кой ти каза, че си гол? Интересен е този втори въпрос. Аз през цялото време, през целия ден разкривам Божието Слово и изследавам тези въпроси на Бога. Искам днес тези въпроси първо да докоснат моя живот, да докоснат моите мисли, да докоснат моето служение, да докосне вътрешността на моя живот, дълбочината ми. И когато ми задава този въпрос, за да може да му отговори ясно, ясно да му каже и казва, кой ти казва, че си гол? Интересно зададе въпрос Бог на Адам. Кой ти казва, че си гол? И продължава Божието Слово ми казва. Да не би да си ял от дървото, от разпознаване на доброто и злото, от което ти заповядаш. Да не бидеш, кой си кри? Днес ще умреме, кой си кри? А там си скри, защото яде от това дърво. И той му зададе този въпрос. Колко е ясно днеска тази вечер това слово. Да не сби да си ял от дървото, от което ти заповяда. Третия въпрос. Къде си? Втори въпрос какъв беше? Кой ти каза, че си гол? И третия въпрос, кой беше към те? Да не би да си ял от дървото на разпознаването на доброто и злото. Кой искаш да каже? Ти почна да лъжиш вече. Ти почна да мамиш вече. Ти почна да се криеш вече. Така ли правиш Адам от начало? И Божието Слово днеска тази вечер разкрива толкова какъв е животът ни. Какво казва, как пеем, как разкрива Бог живота ни днеска тази вечер. Да не би да си ял или ти да ни правиш това, да ни прави. Какъв съвет отново ни дава Господ? Човекът отвърна, жената, която си ми дал за другарка, тя ми даде от дървото и ядох. И Господ каза на жената, какво е това, което е сторила? Жената отговори, змията ми подмами и ядох. Змията е дявола, змията е човека, змията е някой, който те подмамва днеска. Днеска, може би, човека ще дойде като змия и ще подмамва живота ти. Ще ти подмамва живота ти, братко и сестро. И днеска тази вечер Бог отговаря на тези въпроси, той му зададе и Адам отговори. Жената, която ти си ме дал, Боже. Тя взема, яде от дървото на разпознаване на доброто и злото и даде на мен. С някой дружиш, който лъжи, с някой дружиш, който мами, с някой дружиш, който иска да разцепва. Интересно е днеска тази вечер това слово. И Божието Слово продължава и казва, Бог от любов и грижа, от дълбоко съчувствие попита Каин с този въпрос, чрез който Бог очакваше, че Каин ще му обясни своето вътрешно състояние. Той зададе въпрос на Адам, той зададе въпрос и на Каин. От любов и грижа днеска задава въпроса му, за да може да обясни своето вътрешно състояние. Защото ние размишляваме и изучаваме характера на Каин, защото много християни живеем в този характер. Божието Слово казва, че с много християни се случва същото, което се случи с Адам, същото, което се случи и с Каин. Защо ние днеска тази вечер размишляваме върху това Слово? За какво ние? Той си го направи, но днеска продължава тази змия. Тази змия продължава да мами. И аз днеска тази вечер ще питам какво ти беше, за да можеш да идеш от това дърво, разпознаване доброто и злото. За какво ти беше това нещо? И Божието Слово пита и тази вечер започва да питаме, имаме ли
такива хора, които имат някакви смущения в своя живот? Имат ли психически смущения в своя живот? Имаме ли някакви въпроси, които ние трябва да ги задаваме на Бог, за да може Той да отговори на нашия живот? Можем ли ние тази вечер да разкриваме състоянието си, както Бог разкри на Каин, както Бог разкри на Адам? Той днес ще помогне на теб да разкрие вътрешното ти състояние в живота ти. Днеска ние за това искаме да размишляваме и да проповядваме само с една цел. Бог да разкрие нашето вътрешно състояние. Защото може би някога ще бъде и в негативност, в разочарование човек, в обезсърчение човек. Може би ще бъде в едно предотвратително, едно нещо, което пречи в неговия живот. И аз затова днес тази вечер бих желал да спра вашето внимание върху това слово. Защо? Първият въпрос си разсърдил. Това е много важно душевно страдание на човека. Сърди се, обижда се, недоволства. И Бог иска днес тази вечер да попита и в нашето душевно състояние, душевно страдание, след като задава и втория въпрос. Защо е помрачено твоето лице? Има ли реална, справедлива и достатъчно голяма причина за това? Защо толкова бързо се гневи човек? Бог искаш да разкрие неговото духовно състояние, казва Божието Слово. Защо се помрачал на твоето лице? Днес тази вечер аз благодаря на Бога, че преди да завърша с това слово, бих желал да кажа нещо много важно в третия въпрос. Бог е поставил пред Каин живот и благословение. Бог е поставил пред нас живот и благословение. Аз не мога да поставя живот и благословение на вас. Никой не е в състояние в този свят да постави живот и благословение, защото днеска Бог иска да опази живот от някоя змия в твоя живот, който ти попречва в твоя живот, твоята молитва. Добре си беше Каин, добре си беше Адам, беше далеч от припитаване на семейство. Той не трябваше да отиде да реже дърва, да запали печка, да купува печки, да купува тръби, да чисти печка. Той се наслаждаваше Божието присъствие само с дървото на живота, но тази змия дойде и подмами човешкия живот. Бих желал да ти задам този въпрос. Има ли някой до теб, който ти подмамва твоя живот? Иска да ти изгони от градината, от едемската градина. Иска да ти изгони от нещо, което си правил в твоя живот. Божието Слово днес тази вечер ни задава въпроси, с които бих желал да спра вашето внимание. 4 глава на Битие, 7 стих, първата фраза казва: Каин, ако правиш добро, няма ли да бъде прието? Днес защо Бог задава този въпрос и върху този третия въпрос той казва в първата фраза: Каин, ако правиш добро, няма ли да бъде прието? Какво искаш да каже Бог? Какъв съвет беше дал на него? Да помисли върху живота си, да вземе правилно решение върху живота си, да слуша Бог, не е змията. Защото днеска змията е света, змията може да бъде някой приятел, някой, който ти съветва, някой, с който дружиш. Адам и Ева точно така бяха подмамени. Каин точно това беше подмамен. Днеска тази вечер ще спрем нашето внимание и ще размишляваме върху това слово. Бог е поставил пред Каин живот и благословение. Ако правиш добро, аз ще го приема, Каин. Ако се покаеш, аз ще го приема, Каин. Ако днеска тази вечер разсъждаваш, аз ще го приема, Каин. Ако приемеш моите думи, Каин, аз ще ги приема днеска. Ако ги приемеш, аз ще благословя, Каин. Въпреки че беше толкова лош, въпреки че имаше в мислите си да убие брат си, ако той се покаеше, нямаш да бъде убит, нямаш да бъде изгонен от къщата. И Божието Слово днеска тази вечер ни казва в третия въпрос от първата фраза: ако правиш добро, няма ли да бъде прието? И втората фраза казва, че Бог е поставил пред Каин смърт и
проклятие. Смърт и проклятие. Вижте, в живота на човека идват две неща. Първото нещо, което Бог беше обещал на Каин, беше благословение и живот. Ако правиш добро, няма ли да бъде прият. Но второто нещо прави. Ако не правиш добро, грехът лежи пред вратата ти и се стреми към теб, но ти трябва да го владееш. Днеска тази вечер Бог е поставил и благословение и живот. И на второ място, втората фраза, смърт и проклятие в живота на човека. Според това, което е направил живота си човека. Много е важно днес тази вечер да спираме нашето внимание върху това слово. Когато се връщаме малко назад, зададените въпроси на Каин. Какъв въпрос му зададе? Първият въпрос беше: защо е помрачено твоето лице? И тук започваме, когато казваме, той разбра душевното му страдание на Каин. Разпозна някой живот. Днеска Бог идва и разпознава нашия живот. След малко ще се помолим. Може би ще има такива хора, които са в душевно страдание. И хора, които ще се покаят, хора, които ще започнат да живеят според това, което казва Бог. И второто нещо, което Бог обръща нашето внимание. Защо е твоето лице помрачено? Спомните се въпросите, които бяха зададени на Адам поради неговото падение. Божието Слово казва, че Бог посети Адам след неговото падение, защото Бог беше го предупредил да не иде от дървото за разпознаване на доброто и злото. Защото когато идеше от дървото за разпознаване на доброто и злото, в един момент може да обича и в друг момент може да мрази. В един момент може да е в църквата, в другия момент може да бъде в света. В един момент може да бъде весел, в другия същия момент може да бъде разтревожен. Защото днес много хора се хранят от това дърво, да разпознаване на доброто и злото. Бог иска днес ние да се храним от дървото на живота. И дървото на живота е Исус Христос. Защото едното дърво, пак ще го повторя, за да го запомним, това е едно дърво, където има и добро и зло. В света има и добро и зло. Има смърт и живот, има благословение и проклятие. В това дърво има и много хора, там протичат, там искат да идат. Докато идат доброто, после може да идат и лошото. Докато идат любовта, после може да идат и омразата, и зависите, и ревностите. Но Бог иска днес тази вечер, когато завършвам с това слово, вярвам, че Бог ще благослови живота ни днес. Ще благослови всеки един Господ. Като завършвам с това слово, казвам: ако правиш добро, Каин няма да бъде прието, но ако не правиш добро, грехът лежи пред вратата, ти се стреми към теб, но от Каин ти трябва да го владееш. Аз бих желал да завърша днес тази вечер с това слово. Мили брати и сестри в Господа, Божието Слово казва, че грехът лежи пред вратата. Дявола лежи пред вратата, змията лежи пред вратата, омразата лежи пред вратата, злосторството лежи пред вратата, болестите лежат пред вратата, страданието лежи пред вратата. Но ние трябва да избираме едно от двете врати. Откровението на 3 глава 20 стих казва: ето стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласът ми, ще отвори и аз ще вляза и ще вечерям с него. Има една друга врата, която Бог ни позволява тази вечер да я разбираме. Една врата, която Исус стои. Една врата, която любовта стои. Една врата, която светостта стои. Една врата, която благодарностите на Бога стоят днес тази вечер пред тази врата, която ние можем да влезем и да излизаме. Тази врата, където се казва: аз съм вратата на живота. Аз съм пътят, истината и живота. Защото Каин лежеше пред тази врата. Дявола лежеше пред тази врата. Змията лежеше пред тази врата. И аз бих желал днес тази вечер да се помолим и на други. Мисля да поканим греха в нашия живот. Мисля да поканим омразата в нашия живот. Мисля да поканим дявола в нашия живот. Нека да поканим Исус в нашия живот. И тогава Господ, когато има човек душевно страдание в неговия живот, Исус ще ти успокои, Исус ще ти изцели, Исус ще ти благослови нашия Господ. Защото Божието Слово казва: ако правиш добро, няма ли да бъде прието? Бих желал да префразирам: ако приемеш Исус в своя живот, Той ще ти благослови. Той ще те изцели. Аз вярвам, че днес тази вечер почти всички ние сме приели Исус Христос в нашия живот. И задава се този въпрос: Исус
е пред твоята врата. Приеми го, за да те благослови, за да те изцели и за да те даде вечен живот. Нека да благодарим Господа всички. Излете ръцете си, благодарете ми Господа. Днеска за тази вечер, за това. Нека да благодарим на Господа всички. Имаме възможност да стоим пред онази врата, която Исус ни кани. Той казва, елате и влезте през тази врата. През тази врата ще намерите любов, през тази врата ще намерите здраве, през тази врата ще намерите благословение, през тази врата ще намерите сила във вашия живот. Иначе грехът лежи пред вратата ви и се стреми към вас. И ни трябва да осъзнаем, защото мъдре предвижда злото и се укрива. И затова аз тази вечер бих желал да благодаря на Бога за това слово, което Бог изпрати в нас, защото срещата между Бога и Каин започна с тези три последователни въпроси, защото всички тези въпроси разкриват различното ни състояние на нашия живот. Днеска тази вечер нека да благодарим на Бога, че Той разкри състоянието ни в нашия живот. И всеки един да си помоли, всеки един да благодари на Бога днеска тази вечер. За тези трите въпроса на Бога към Адам. Къде си, Адаме? Кой ти каза, че си гол? И третия въпрос. Да не би да си яла от дървото, което ти заповяда да не деш, защото ще умреш от него? Тези три въпроса днеска стоят и към нашия живот. Като его или тът към нашия живот. Къде сте вие? В църквата ли сте днеска? В светостта ли сте? В любовта ли сте? В силата на Бога ли сте? Господи, благодарим Ти, слава на Тебе тази вечер. За това, че имаме такава велика възможност да слушаме Твоето Слово. Защото и грехът лежи, смяната лежи. И всичко това пречи, за да отнеми силата на човека, да отнеми служението му, да отнеми даже и връзката му, даже и семействата развали. Аз искам, Боже, днес тази вечер да влезем през Твоята врата, защото Ти стоиш пред нашето сърце и ни каниш, и ни благославиш, и ни даваш си. За майка и баща.
Божии деца. Халилуя! Благодарим на Господа днес тази вечер, че можахме да правим това, което искаше Бог. Много благодаря на Бога, че ми помогна днес тази вечер да проповядвам това слово, което имаше много голямо благословение, голямо помазание в себе си. Въпросите на Бога към Каин или първо към Адам и към Каин. Благодарим на Господа днес тази вечер. Днеска ние, знаете всичките, че всички сме вече от 6 часа, някои не знаят, защото в неделя не можахме да слушаме. Казахме на тези, които се храниха само. Но днеска сме от 6 часа, защото нали сменяха и часа. Кажете на всички други, които трябва да знаят за сряда вече. Днеска е сряда за петък. Благодаря, брати и сестри. Благодарим първо за Словото, което прати Бог, с помазанието, Святия Дух. И Бог Словото ми насърчи много. Искам да споделя една радост с вас, брати и сестри. Имат брати и сестри, които знаете и от които път не знаят. От 6 години нямам ток. 6 години. Обаче искаха да ми продават при претирията и Бог да прослави днеска. От 650 лева сумата, която аз трябваше да я дължа в енергото, на 7 лева ми таксата само даде да включим на това. Купих тук един бомбон да се почерпим за радостта. Има нещо друго, искам да кажа едно нещо друго. Ако сме верни всичките ние, християни, които вярваме в Бога, и Бог ще бъде верен към нас. Ако обръщаме внимание към Божието Слово, и Бог ще обърне внимание към нас. И ще бъде верен към нас. Ако не сме верни, и Бог няма да бъде верен към нас. Зато и брати и сестри, трябва да се хванем много яко. Това е истината. Искайте и Бог ще отвори. Чукайте и Бог ще отвори. Това е. Искам да благодаря пак на Бога, че Бог се посрява в живота ми. И 2 пъти ме изцели Бог. Аз се умирах, възкъсвам ми 2 пъти Бог. Много работи имам да разкажа, но аз ще ги публикувам в Фейсбук, в интернет. Ще направя един клип и ще го разпространя. Какво да искам още повече? Пари, злато не искам. Искам да живея, да съм спасен от Господа. Всичко като вас ще проваля. Верете благословение.